Така, хора, искам само да ви кажа, че имам 36 абоната, с което много благодаря, ама много. Другото, което е, искам да ви кажа, че като достигна 40 абоната, ще направя някакъв чалендж, който мисля, че е много интересен, с който ми кажете, с програм, с други хора, с който ми кажете. Другото, което искам да ви кажа, че наистина много ви благодаря и за абонация, за всичко, за всички харесвания, за всичко, за абсолютно всичко, за коментари, за всичко. Следващият клип, който аз ще кача, е въпроси и отговори с ProGames. Чакайте го, може би утре, може би други ден ще видя. Така, много се радвам за 36 абоната. Преди няколко часа си влезнах в канала и гледам 36 абоната. Браво! И много се развълнувах и реших да направя клип. Докато достигна 40 абоната, ще има чалендж, така. И надявам се клипът да ви е харесал, ако така го харесате и не забравяйте да се абонирате за моя канал. До скоро!